Сега имам да ви кажа нещо важно. Нова телевизия и фондация Reach for Change вече избраха петимата финалисти сред 134 кандидата в най-голямата социално отговорна инициатива. Промяната поредна година вече се случва. Зрителите гласуват и избират кой от финалистите, коя кауза има най-близка, искат да спечели. И детско жури има тази година. Ако искате, първо да дадем думата на Светлето, за да ни запознае с финалистите и каузите, а след това искам всички ние да гласуваме. Промяната за децата на България. Проект на Нова Broadcasting Group и фондация Reach for Change. Ако искате да помогнете за добра кауза, сега е моментът. От днес може да гласувате онлайн кой да бъде победителят в петото издание на Промяната. Най-голямата социално отговорна инициатива на Нова Broadcasting Group и фондация Reach for Change България. Фондация за храната, книговище, Rock School, издателство Кер и образователен център Технократи. Кой ще стигне до финала, решавате вие. Със задачата да подхранват детското любопитство са се заели Крум и Симона Крумови от издателство Керът. Те създават образователни материали, свързани с ранното детско развитие. Искаме да достигнем и консултираме възможно най-много родители. Защото знаем, че времето прекарано с децата е най-добрата инвестиция в тяхното бъдеще. Промяната е вяра в детските възможности. А за децата, които чуват музиката по-добре от всеки го, тези с нарушено зрение, проектът Rock School има адаптирана програма за музикално образование. Зад виждам чрез музика стоят Васил Спасов и Боян Симеонов. Искаме да направим нещо повече за една конкретна група деца. Незрящите. Музиката им помага да се развиват. Да вярват в себе си, да намират приятели и да бъдат щастливи. Болната тема за храненето в училището е кауза на Екатерина Йосифова и Наталия Александрова от Фондация за храната. Те искат да създадат дигитален ресурсен център за деца, родители, учители и училища, откъдето те да черпят помощни материали и практически знания по темата хранене. Мечтаем децата вкъщи, в училище, в детската градина и в ресторанта да получават качествена и пълноценна храна. Промяната е в добрата храна. А когато детето иска да стои повече пред компютъра, отколкото над книгите, могат да го изкушат Яна Генова и Искра Джанабецка от книговище. Те са създатели на интернет-платформа за ученици от 1 до 10 клас и опитват да повишат читателската и функционалната грамотност сред подрастващите, като използват геймърството и електронния читателски дневник. Четенето е удоволствие и искаме повече деца в България да го открият. Промяната е в четящите деца. Всичко е математика. В това вярват и Ивайло Бонев и Михайло Николич от образователен център Технократи. В своя проект те целят да покажат на децата между 7 и 16 години практическата полза в живота ни не само от математиката, но и от науката и изкуствата. Целта ни е да създадем образователна среда, която да стимулира любопитството и въображението. Промяната се случва от всички нас. Може да подкрепите своя фаворит сред петимата социални предприемачи до 4 февруари. Тримата от тях, които съберат най-много гласове, ще продължат на следващия етап от конкурса. Среща с жури, което включва представители на Нова Broadcasting Group и фондация Reach for Change. Проектите ще бъдат представени и пред детското жури. Промяната за децата на България. Проект на Нова Broadcasting Group и фондация Reach for Change.